Здравейте, момичета, а защо не и момчета? Днес ще си говорим за нещо изключително важно, естествено пак свързано с здравето. Аз съм Мария Дойнова, нутриционист съм с практика от 2009 година. Занимавам се с психосоматика още преди това понятие така да навлезе в нашето ежедневие. Наричах го психоенергийни консултации. Всъщност този канал е резултат на тези ми занимания, защото чрез този канал всички видеа в него, идеята ми е да си спестя многото безплатно говорене и многото безплатна помощ, защото обичайно хората, като стигат до мене, те вече са минали от всички възможни места, добре са се оръсили, от към пари говорим, здравето е най-скъпата стока и съответно аз гледам колкото е възможно да им помогна безплатно. Така че ще съм много... Съжалявам, видеята са сериознички. Със сигурност няма видите си бърка в носа да правим емунджулъци, за да събера повече гледания. Моля, споделяйте с приятели, слагайте ги по стените си, защото със сигурност за много хора те са, хайде да кажем, животопроменящи, но честно казано, така по опита, който момичетата ми казват само на ушенци, все пак сме в България 7 милиона, ние сме си роднини. Май сме и 6 даже вече. Така че, Мария, смених си живота само с твоите безплатни видеа. Много се радвам, обаче това няма кой да ви го каже, защото то голям срам. Днес си говорим за двата вида привличане и какво трябва да знаем жените, а и мъжете в днешно време. Слава Богу, вече мъжете доста са отворени за темата обучение по между половите взаимоотношения, защото това са два различно, всъщност два противоположно устроени мозъка. Не различно, не противоположно. Иди разбира какво иска да каже другия, като употребявате едни и същи думи. Обичайно точно обратното. Има два вида привличане. Важно е тези неща да си ги знаем, поне на теория, още по-важно е да ги прилагаме на практика. Защо е важно? Защото когато не се правят правилно, отношенията са игра. По принцип, човешкият живот е игра. Обаче, като всяка игра, той си има правила. Да почнете да играете на криеница, и там си има правила. Каквато игра да се играе, тя има правила. Така че, скъпи ми приятели, понеже много често, когато говоря за взаимоотношения, пък да не влизаме в темата с секса, не знам кога ще се прижаля там да направя видеа и най-вероятно ще бъде платено, защото наистина ми е предизвикателство да се обяснявам с неща, които, има правила и в това. Ма не можете, имате дадени тела, тези тела работят по правила. Те си имат стройна система на работа. Като я нарушавате, няма как да получите резултат здраве. Точно заради резултата здраве, днес ще си говорим за правилата на привличането, т.е. за енергийния обмен между мъжете и жените и кой от двата пола как вижда нещата. Защото и това е с правила. Особено при отношенията, тези два противоположно устроени мозъка. Не играем ли играта по правилата? Не хармонични отношения да имате. Здраве не можем да имаме, разбирате ли? За това си давам зора, да изкарвам... Естествено, че ми е много интересно, защото това е много нова информация, която, когато ме интересуваше активно в фертилния период, както обичат медицината да казват, и изобщо я нямаше. Щях да съм спестила много неща от живота и щях да съм ги проиграла по много различен начин, ако 1/3 от тая информация имаше. Така че, скъпи ми приятели, да не ви говоря до какви здравословни състояния съм се така докарвала на времето и затова и толкова добре знам, още преди да излезе цялата информация за психосоматиката, колко пряко е свързано физическото здраве с емоционалните нагласи, вярвания и всъщност поведението, комуникацията на хората. Той в Библията го пише. Според вярата ви се дава. Така, два вида привличане. Физическо и нефизическо. Такава е играта. Не можем да го променим.
Просто остава да го знаеме, да го прилагаме и да включваме машинката тук да работи, а не както обичайно ми се обаждат жените и с голяма гордост ми казват: Мария, аз съм много емоционална, ма скъпа, и аз съм много емоционална, ма нищо добро не ми донесло в живота. Така че хубаво сме много емоционални, но това е само втория мозък. Някъде тук във видеята съм обяснявала безплатно и за трите вида мозък, с които всеки един от нас разполага, независимо дали е мъж или жена. Оттам нататък, че са обратно устроени, допълнителна екстра. Така, физическо привличане, не физическо привличане. Да, физическото привличане е базово. Да, то е изключително мощно, изключително силно и обичайно е първия стадий. И между другото, тайна, само да кажа, че тук царят сумати митове и легенди за великата любов от пръв поглед. Знаете ли колко малко хармонични, щастливи отношения произлизат от тази велика любов от пръв поглед? Царица съм до ден днешен. Не ви я препоръчвам, честна дума. Не защото от нея не може да излезе нещо читаво, а защото тя е само базата и оттам нататък има толкова много работа. Безспорно обаче, физическото привличане, особено в тази възраст преди 60, защото аз съм сега на 61, е много важно нещо. Няма как да изградите връзка, каквато ще да бъде, без физическо привличане. Въпросът е как ще го отиграете. Много видеа има безплатно на този канал. Търсете си ги намерете. Сега ще го разглеждаме в една по-друга плоскост, за да можем да се ориентираме по-лесно и съответно да при мен да идат по-малко болни от емоции жени. Защото няма от какво друго да сте болни, разбирате ли? Сега ще говорим за един много основен принцип, за който съм сигурна, че също има тук много видеа и който продължавам с изумление да гледам как не се спазва. Така, не физическото привличане обаче е задължително за дългосрочна, щастлива, хармонична връзка. Тоест, трябва да намерите баланса между двете и да ги надградите и да си дадете ясна сметка, че ожениха се Пепеляшка и принца и заживяха щастливо. Това не се случва в реалния живот. В реалния живот оттам нататък започва многото работа всеки ден и от двете страни, и от мъжа, и от жената. Ако само единия флага, няма как да стане, естествено в един момент ще се разминат. Така, не физическото привличане, обаче, за да можете да го изградите въобще, трябва първо да сте наясно със себе си. И тук идва отново курса Аз любимата моя за жени и Аз алфа мъжът за мъже. Направих го съвсем скоро за мъже, защото видях, че мъжете по принцип се водят са много добре с егото, много са така им устроен мозъка, че интуитивно имат добро отношение към себе си, имат така вградената здрава любов към себе си, даже малко нататък. Те са индивидуалисти, повече егоисти, в смисъл дори повече от жените заради майческия инстинкт, това имам предвид. Въпросът е, че днешно време така сме ги изкривили тия мъже, че за да останат, ще трябва и те да си намерят новия център спрямо новото време, така че момчета, заповядайте, каквото можах направих. Няма друг такъв курс в България. Ако решите, заповядайте, със сигурност ще имате много, много ползи. То буквално информацията, като го записвах, защото аз го правя естествено аналогично на женския. Все пак нашия седми център, връзката с Бога, той си е общ, смисъл общ. Аз съм връзка с Бога и мъжа и той има връзка с Бога. Оттам нататък искам да ви кажа, че както беше еднаква информацията, по време на самите записи идва съвсем друга енергия и се получава нещо съвсем различно и затова и заглавието ще дойде само. Скъпи момичета, понеже жените по правилата на играта на отношенията сме тези, които изграждаме отношенията, поставяме тяхната база. Не случайно изобщо от край си време жената се нарича жрица на домашното огнище.
Просто знам, че в днешно време много жени го предават на мъжете си и се чудят това, що не става и той, що не мога да го разбере. Защото не му е в гените, защото не му е устроен така мозък. Те за това. Да, знам, че в днешно време много двойки живеят, даже казват, че са много щастливи. Няма как да знаем това, защото усещането за щастие е много лично. Като мъжът, нали, е поел обичайните женски функции по отглеждането на децата, по издръжката на къщата и общия дом и т.н. Защото жената вади много пари. Нали, ние живеем в едно много ново време, такова време, може би от амазонкиното време не е имало, но там са били много груби нещата. Сега съвсем по фин начин се случват по нов начин нещата. Много е ново общо, за да може да има някаква стройна представа и теория за това, защото той първо живота се случва, пък тогава човешкото знание изгражда теории. Така или иначе, обаче, за да може този мъж да има деца, на него трябва да му се събуди мъжкото, т.е. по някакъв начин, със сигурност тази жена просто умело, дали си дава сметка за това или не, няма значение, но тя умело практикува смяна на ролите. Т.е. в социума тя е една успешна, високоплатена жена, реализирана, а в къщи тя си има съвсем другата роля, в която мъжът си е мъж и тя си е, нали, жената. За повечето жени днес това е изключително сложно, изключително трудно и за това днес ще си говорим тези неща. Скъпи момичета, нещото, което трябва да сме безкрайно наясно, че в този живот никой на никого за нищо не е длъжен. Това от една страна звучи доста стресиращо, когато за пръв път го чух преди 15 на години. За мен също беше много стресиращо, защото ние сме обучавани по съвсем други начини. Само, че първобитно-общинният строй свърши и днес фактите са такива. Днес човека е длъжен първо на себе си. Тоест, искате щастлива връзка, искате брак, искате щастие, за кой иначе ще го искате всичкото това. Родете си едно дете и не ви трябва, защото се мъчим всички. Обичайно го искаме. Така сме устроени двата противоположни мозъка, те искат да са заедно. Така, това е прекрасно. Хайде да видим сега какви са правилата на играта и как да стане така, че да сме щастливи. Първо трябва да се запознаем със себе си. Няма как да изградим отношения с когото и да било, дали ще бъде с приятелка, дали ще бъде с шефа, дали пък с мъж, без да сме се запознали с себе си. Обичайно това запознаване с себе си става по много болезнен начин, като човек се шкури в взаимоотношенията си с другите хора, което отнема много години, изключително болезнено е и изключително много митове се забиват в нашите глави, спрямо които митове ние започваме да измерваме света, защото е по-лесно. Лепваш мита, слагаш етикета, дай нататък. Да, ама не работи така. Тези митове са всъщност, се ги изграждаме сами, просто защото ние имаме сбъркани представи за живота. Изначало, още там дали са кармични, дали са по ДНК-то, както ще го наречете, дали от възпитаването ни като деца. Все е тая. Не ви върши работа да разберете на кого е вината, това да е във вас. Това е детска позиция да търсите някого виновен. Дайте да видите как това да го махнете. И пак ви каня в аз любимата моя. Защото или аз алфа мъжът. Защото човек като се запознае със себе си, разбира какъв друг човек би го направил още по-щастлив. Тоест, запознавам се със себе си и се научавам каквото е нещо щастие, как се усеща изобщо. Кое мен отвън ме прави щастлива. Т.е. какво отвън си донаждам в живота, защото това ме прави още по-щастлива. И там вече вие, като стигнете до този етап, вие да си намерите съответно и новите хора в живота си, които ще ви правят по-щастлив или по-щастлива. Дай Боже да го видят това видео и мъже. Заповядайте, това е първата стъпка. Втората стъпка е да махнете митовете и легендите от главата си, защото докато те стоят митовете и легендите, ще рече, блондинките са тъпи, а мъжете са... Мъжете стават само да носят тежко и за секс. Изключително вредно вярване и обърнете внимание колко взаимно презрение
и неуважение има в тези митове и легенди в главите ни, а пък не искаме с тези убеждения, с които привличаме точно такъв тип хора, т.е. ниски нива интелектуални мъже, ниски нива интелектуално жени, и ние искаме да се привлечем, нали, високи нива хора. Живота няма как да стане. Докато вярваме в тези митове и легенди, ние ще привличаме точно такива хора в живота. Така че прекрасно изкарвате го курса като база за себе си, като да, вече съм наясно със себе си, знам си ценностната система. Имате ли идея колко в днешно време с всичките възпитания, с всичките обучения, с всичките помии на социума, защото те валят нон-стоп под екрана, е там и телевизора. Колко хората днес са объркани и изобщо не могат да се ориентират ценностната система, кое е добро, кое не е добро, какво да направя, за да не сбъркам, за да не съм грешка, пък да не говорим за вярващите пък за грях. Там пък вече е съвсем сложно и объркано, което ме навежда на мисълта да направя едно видео за грешките и греховете, защото хората чак са парализирани и не смеят нищо да направят, защото да не сбъркат. Когато се запознаете със себе си, този страх отпада, защото ви се заставате в центъра си, енергийния си център, запознайте със себе си, говоря за двата курса, аз любимата моя, аз алфа мъжът. Защото докато се запознавате със себе си, блъскайки се в този човек, в стената на еди какво си, на еди що си, няма как да се получи. Първо отнема много време, много енергия, много грешки, много болка и загубваш посоката, защото ние живеем в общество без ценности. Загледайте се, кои видеа имат най-много гледания? Кои тиктоци имат най-много гледания? Кои, там де да знам как се казва в Инстаграм, кои имат най-много гледания? Най-моралните ли? Нещата, които учат как да сте здрави, нещата, които учат как сте щастливи. Това ли? Силно се съмнявам. Така, не ги гледам, нямам лично мнение, така ми казват моите клиенти. И тази цялата каша от липса на ценности, естествено, че рефлектира във вас. Затова ви трябва първо се познаете със себе си, за да се видите ценностите, да можете да надградите над физическото привличане и не физическото привличане. Как ще надградите над физическото привличане, интелектуалното привличане, да го наречем, да не говорим за духовното? Ако вие самите себе си не познавате, не си знаете собствените ценности. Ама това просто не е възможно. Съжалявам, че ви разочаровам, но това е та. Следващия курс, който ви карам да изкарате, да завършите и да минете, защото спестява много време, много болка, много лутане, много разочарования, много разбити връзки, изгубени ценни хора от живота ви, защото не сте знаели как да изградите отношенията. Не може да се представите колко такива случаи има. Това е курс митове и факти за мъжете и взаимоотношенията. Изключително ценно нещо. Това буквално е, тръгнете ли към курсове за отношения, първо това изкарайте, за да можете да видите как стоят нещата, да махнете от главите си боклука и тогава да тръгнете в медитации и т.н. неща, които работят прекрасно, само че ако ви си имате старите вярвания, старите невронни вериги, блондинките са тъпи, защото е най-често срещано, затова това казвам, познайте с всичките медитации какво се привличайте. Тоест, медитацията е за да усили енергията ви, за да се чуете подсъзнанието, да се усетите интуицията. Но ви имате старо бъгаво вярване там, което, докато не махнете, ще приличате все същия тип блондинки. Иначе може да се обзаведете с една готина, умна, интелигентна блондинка, даже супер успешна. Така, първо строим собствената си независимост и след това строим взаимозависимост. Няма как иначе да се получат хармоничните отношения, които да ви доведат и до многото пари, и до многото... живота ви да бъде едно наистина щастливо преживяване и приключение. Плюс здраве. Моята любима тема здраве, заради която тема всъщност всички тези видеа ги правим.
Това е, скъпи приятели, каня ви в 2 курса, изключително ценни, изключително полезни и това е единствения път, по който наистина да си построите щастието, а не да си търсите мъж, който да ви реши проблема, или жена, която да ви реши проблема. Това е остарялото виждане за двойката. Това е виждане за двойка от преди, от първобитния общинния строй. Защото те са събирали, за да оцелеят. Оцеляхме. Вече се учих да сме щастливи. Не работи това. Това е събиране по задължение. Това е събиране на съквартиранти. Това е събиране, което няма да ви направи щастливи. Няма значение мъж ли сте, жена ли сте. Няма как да ви се получи. Днес ние живеем в тотално различно време. Така че, ако мъжа си има проблеми и смята, че като се намери жена, ще си реши проблемите, и жената си има проблеми, нейни си, и смята, че като се намери мъж, ще реши проблемите, вие нали си представите 2 куци с по 1 крак, как се събират и започват, нали, да вървят заедно и нон-стоп се ръчкат и взаимно си се сърдат, що са се сръчкали. Това ще си имате, и да ви кажа, здраве там няма да има. Това е по-фаталното в цялата работа. И по-сложното за разбиране, защото хората си мислят, че здравето, оле, имаме тук едни хормони разместени, сега ще отида на изследване, аз искам, ще минат ли, ще се оправят ли хормоните, ама да знам какво ми има. И като знаеш какво ти има, се оправиш ли? Вие представите ли си за тези сбъркани невронни вериги, които ви управляват даже дишането? От тях се произвеждат всичките ви хормони в тялото и се управлява всяка една клетка от тези хормони, които се произвеждат от вашите сбъркани вериги. Защото за да произведете вибрация, с която се привличате в живота едни и същи събития, един и същи хора, вие нали разбирате, че това нещо го вибрира всяка ваша клетка. Какво си мислите, че тя вибрира на здраве ли? Няма как да излъчате вибрация с презрение, с отблъскване, с отвращение. В момента това цари между двата пола. И да бъдете здрави. Такова чудо не се случва. Не се чудете, че от нямане на нищото е така, имам миоми, имам кисти, пък мъжете си имат простати, пък не знам какви възпаления. Това са най-често срещаните заболявания при двата пола. Да видим защо. Ама защото са точно такива всъщност самите наши вярвания. Тоест това отвращение към отсрещния човек, пък ти живееш с представител на този пол. Ви представяте ли си за какви хормони става дума и какво изследване искате точно да ви хване хормоните? Че не можах да разбера. Изобщо не говоря, че лекарите не са окей. Изобщо не говоря, че изследванията сами по себе си не са окей. Говоря за това, че колкото много да ви храня, защото аз съм нутриционист и съм от другата страна. Тук, ако е лечението, аз съм в частта хранене и начин на живот. Както и да ви храня, колкото и да се движите, колкото и да тренирате, докато не оправите мисленето, колкото от тази страна лекаря да ви лекува, докато не си оправите програмата, по която работи всяка ваша клетка, по която се произвежда всеки ваш хормон, съжалявам, кой в главата ви да го направи? Аз съм човек и живея в моето тяло. Лекарът е той човек и той живее в неговото тяло. Кой точно ви беше крив? И къде отиде основното правило на Вселената? Никой на никого за нищо не е длъжен. Запретвайте ръка, скъпи приятели, и работете сами със себе си. Научете се да се справите със себе си. Много интересно тогава ще ви стане. Ще видите колко по-лесно ще приемете хората наоколо. Защото когато човек е, започне поне мъничко да разбира себе си, поне мъничко да е толерантен към себе си, да се приема такъв какъвто е, тогава чак ще можете да приемете който и да било човек отвън, без осъждане, без съпротиви, без етикети, без претенции, без изисквания. Чак тогава, евентуално, има още доста за учене, сте готови да минете към фазата надграждане и изграждане на нови взаимовръзки. Защото ще знаете, че вие не сте идеален по представите на човечеството, но сте идеален по представите на Вселената, която е създадена от Бог и който всъщност ви е създал вас самите. Защото нашите човешки представи за идеално всъщност са изключително погрешни, изключително нараняващи, изключително неидеални,
Ние сме обаче част от вселенското съвършенство и част от безусловната любов е първо да се научим да приемаме себе си такива, каквито сме. Да се научим да харесваме себе си такива, каквито сме. И чак тогава ще можем да го правиме и с още един човек. Заповядайте в 3 курса, за които говорих. Първите 2 според вашия пол, ако сте жена, аз любимата моя, ако сте мъж, аз алфа мъжът, извинете, не това пръще, нямам това, за което си мислите. И третия курс, митове и факти за мъжете и взаимоотношенията. Защо пак я адресирам към жените? Защото ние сме жриците на домашното огнище. Ние сме хората, ние сме половинката на отношенията, която създава базата тези отношения да се случат. Ние сме управителките на семейството. И знаете ли колко е жалка картинката, когато виждаш жена, която тотално е абдикирала от тая роля и е предала всичкото на мъжа си. Той мъж не може да се справи, той няма капацитета да се справи, по природа го няма, разбирате ли? Да не говорим за тази жена, какво и се случва гинекологично, депресивните състояния и т.н. Не, че мъже е в по-добра ситуация, естествено, защото там пък веднага вече е кръвното и всичките тези кръвно стомах и всички тези неща, които, нали, защото третата чакра, справям се, аз мога, е точно стомаха, чакрата на война. Само, че на мъжа моженето е дадено в друга посока. И когато му се наложи той да отглежда децата вкъщи, пък представете си, тези деца са момичета, представете ли се на този човек какъв взор вижда с третата си чакра, защото той не може да се справи с това. И той почва да мисли, че той не е успешен, той не вярва в себе си, тотално му се бъгва самоувереността. Оттам започват всичките проблеми и с стомах, и с простатите, и с кръвното, на където и да се насочите. Скъпи приятели, желая ви прекрасен ден, да сте щастливи, защото само така ще бъдете здрави.